Уважаеми брати и сестри, добре дошли в Божия храм в святия неделен ден, когато нашия Господ Исус Христос възкръсна от смъртта, за да ни дари вечен живот. Ще ви помоля да се изправим, за да чуем призивните думи на Божието Слово. Боже, Ти си мой Бог, от ранина Те търси, душата ми жадува за Тебе, плътта ми Те ожида. Дойдете, слушайте всички, които се боите от Бога, и ще разкажа онова, което е сторил за душата ми. Към Него извиках с душата си и Той бе възвисен чрез езика ми. Святи и праведни Божи, искаме и ние с нашия език, с нашето сърце, да издигнем високо гласа си и да Те възвеличим. Защото Ти, Богът на боговете си, достойният, този, който трябва да бъде възвеличаван изобщо. Молим Те, Господи, да ни благословиш тази сутрин, да бъдеш сред нас, да приемеш хваленията ни, защото Те обичаме. Благодарим Ти, че и Ти си ни възлюбил. Амин. Благодаря, може да заемете вашите места. Ще изпеем последователно две песни, които не са в сборниците с евангелски песни, те са от духовните песни. Те ще бъдат изписани на екрана, тези от вас, които имат пред себе си сборниците с духовни песни под номер 48 и 46, могат да ги намерят. Thank you.
това царство на любовта. Пише апостол Павел в 1 Коринтяни 13 глава, която ви предлагам да прочетем ответно заедно. 1 Коринтяни 13 глава. Честит празник на всички, които празнуват вяра, надежда, любов. И нека да знаят, че най-голямата е любовта. Готови ли сме? Готови. Ако говоря с човешки и ангелски езици, а любов нямам. Аз съм станал мед, с която звънти, и кимвал, който дрънка. И да имам пророческа дарба, и зная всички тайни, всяко знание, и ако имам толкова силна вяра, така че и планинира пресна, а любов нямам, нищо не съм. И ако раздам всичкия си имот за прехрана на бедните, и ако предам тялото си на изгаряне, а любов нямам, никак не ме ползва. Не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява, не държи сметка за зло. Не се радва на неправдата, а се радва всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. Любовта ни е премълчава, наше пророчество и сърце ще се прекрати, езици и сърце ще се прекрати, знание ще се прекрати. Защото отчасти знаем и отчасти пророкуваме. Но когато дойде съвършено любов, когато това, което е частично, когато бях дете, като дете говорех, като дете мислех, като дете преценявах. Но когато станах мъж, оставих детинското. И така остават тези трите – вяра, надежда и любов. Но най-голямата от тях е любовта. Амин. Нека да продължим да хвалим нашия Господ с песента «Пред Божия престол стоя». Thank you.
Да бъдете съвършено съединени в един ум и в една мисъл. Защото някои от хлоените домашни ми откриха за вас, братя мои, че помежду ви имало распри. С това искам да кажа, че всеки от вас казва: аз съм Павлов, а аз Аполосов, а аз Кифов, а пък аз Христов. Амин. Святи и праведни Боже, благодарим за думите на Твоето Слово. Благодарим за святия неделен ден, в който можем да се съберем като деца пред един небесен баща и да знаем, че Ти си между нас, че ние сме част от Твоето домочадие. Молим Те, Господи, да минеш от сърце на сърце и да говориш на всеки един от нас. Молим Те, Господи, да ни помогнеш да оставим товарите си и да се вслушаме в Твоето Слово. Молим Те да ни помогнеш да оставим товарите си и да отворим сърцата си към Тебе. Молим Те, Господи, да разрешаваш нашите молби. Благодарим Ти за радостите, които ни даваш. Благодарим Ти за изпитанията, в които си ни поставил и ни поставяш. Молим Те, Господи, помагай ни да гледаме на Тебе и да се надяваме за всяко нещо в Тебе. Благослови църквата си на това място. Нека тя да продължава да бъде подпорка на Твоята истина и да прогласява Евангелието в този град. Моля Те да благословиш амвоните в нашата страна, откъдето ще се проповядва Твоето Слово днес. Благослови онези, които пътуват, за да го правят. Благослови пастър Николов, който пътува за Дългоделци, и го пази, Господи. Моля Те да ни помогнеш да се обръщаме от греховете си и да търсим лицето Ти. Благослови децата ни, благослови семействата ни, благослови близките ни, които ние обичаме, но са далече от Тебе. Нека да се обърнат към Теб и да Те познаят, че си Господ. Благослови ни, молим, в името на Господ Исус Христос, който ни е научил да казваме всички заедно: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Благодаря, може да заемете вашите места. Още една песен ще изпеем преди да спрем нашето внимание върху текста от първото послание на апостол Павел до църквата в Коринт. Слей ни в едно Боже.
Уважаеми брати и сестри, продължаваме нашето разглеждане на първото послание на апостол Павел до църквата в Коринт. Ние сме още в самото начало на това писмо, но то обещава да ни предизвика дълбоко и да ни насърчи изключително. За разлика от другите трудове на апостола, където преобладават доктриналните поучения, в това послание ние го виждаме концентриран върху църквата и как тя трябва да функционира и да живее. Всъщност, целебният балсам за проблемите на тялото Христово ще се окаже отново здравото учение, отново доктрината. До стих 9 на първа глава апостол Павел се представя, поздравява своите читатели, ги насърчава, че се моли за тях. От стих 10 до стих 17 той започва да разглежда един от най-големите проблеми в Коринт, разделението на църквата, и този проблем е само върха на айсберга. Той трябва да се справи с това, защото без единство нищо друго не би било възможно да се случи в една църква. В нашия свят конкуренцията и противопоставянето е нещо положително, нещо без което нито икономиката, нито науката биха се развивали. Прогресът изобщо се дължи именно на съревноваването. Радваме се, че в политиката има опозиция, защото тя се явява, поне в философския смисъл на това понятие, корегиращ фактор за управляващата партия. Най-привлекателното в спорта е именно този състезателен дух, това темпо с страстта за победа. Без него срещите, турнирите и мачовете не биха били интересни. Никой не би ги гледал. Наблюдаваме телевизионни реалити формати, изпращаме SMS-и, гласуваме онлайн, именно защото считаме, че спортсменското противопоставяне е нещо положително. Ако конкуренцията и съревноваването са нещо положително, ако те движат страната и света, то те са бедствие за църквата. Опозицията, противопоставянето, състезанието в църквата опозоряват името на Господ Исус Христос, както вътре в тялото му, така и пред наблюдаващия свят. Апостол Павел съветва вярващите да бъдете съвършено единни в един ум и в една мисъл. Ние имаме един Господ, една вяра, едно кръщение. И този факт трябва да не ни позволява да се възприемаме като която и да било светска организация, партия, парламент, правителство или държава. Църквата не е човешки организъм. Тя е божествен организъм и живее и действа по Божиите правила. В църквата хората трябва да се обхождат в единство. В единство на вярата, на учението, на живота и на практиката си. Ако света се наслаждава на конкуренцията, ако мас-медиите ни заливат с конкуренция, то ние трябва да живеем като единни в Христос, да мислим като едно в Христос, да се обичаме като принадлежащи един на друг и на Христос. За съжаление, църквата в Коринт не е живяла така. Вярващите там не са били никак, ама никак единни. Те са се обхождали както хората в света, разделени и съревноваващи се. Кой е на кого принадлежи? Кой е по-духовният, кой е от по-духовният кръжец? Кой е по-близо до Бога? Поклонението в Коринт е било като една разделена къща. Всеки е дърпал за себе си. Затова апостол Павел пише още в началото на своето писмо дълбок призив за единство. Защото разделенията са бич за църквата и се пречка за това Божията сила да се проявява мощно в живота на вярващите. Те не само вредят на църквата, те убиват църквата. Именно затова апостола взема крути мерки още в момента, в който спира с официалността. Той ще говори за единството не само в този пасаж от стихове 10 до 17, но той ще се връща към тази тема и през следващите три глави. До края на четвърта глава той ще се занимава с този изключително болезнен и важен проблем. Важен не само за Коринтската църква, но и за всяка една църква изобщо. И така, на първо място ние виждаме призива на апостола, записан в 10 стих.
Сега аз ви умолявам, брате мои, чрез името на нашия Господ Исус Христос, всички да говорите в съгласие, да няма разцепления между вас, а да бъдете съединени в един и същи ум, в едно и също мнение. Той като че ли отива при тях, прегръща ги, слага ръката си на рамото им и бащински ги увещава. Той знае, че проблемът е много чувствителен и затова скъсява разстоянието помежду им. Обезболява раната, като протяга мост между себе си и своите събратя. Затова пише сега, аз ви умолявам, братя мои. И думата тук рисува картината на някой, който върви рамо до рамо с друг, с цел да му помогне. Апостола моли, умолява, насърчава братята си, адресирайки въпроса за единството помежду им. Той можеше да им заповяда, той можеше да ги нагълчи, но вместо това Павел изгражда приятелства и гради взаимоотношения. С нежност той иска да достигне до сърцата на коринтяните, да ги отвори, да прозрее какво има вътре, да търси и да пази тяхното доверие. Той на дело им показва, че единство се изгражда на базата на взаимоотношения. Няма нищо по-ценно от това да се изграждат взаимоотношенията в една църква. Тогава връзките между вярващите стават много по-силни, а те самите толкова близки, че да могат да разчитат един на друг и в най-тежката ситуация. Но взаимоотношенията не се изграждат от само себе си. Затова следва да се полагат всекидневни усилия. И то с правилната духовна мотивация, с правилния мотив да се прослави Господ Исус Христос. Павел нарича коринтяните братя. Това идва да ни покаже, че той не поставя под въпрос тяхното спасение. Те за него, въпреки че са незрели, са новородени християни. Всъщност от това послание ще научим колко плътски може да бъде някой и все-таки да е спасен, колко светски може да бъде някой християнин и все пак да е част от Божието семейство. Това не бива да ни насърчава към светщина, но ни показва, че Бог не се отказва толкова лесно от своите си. Той се грижи те да растат в познаването на святото му име и да станат един ден христоподобни. Може сега да не са, но скоро ще пораснат. Може да не е скоро, но ще пораснат. Не бива с лека ръка да отхвърляме тези, които не ни харесват и ни се струват твърде незрели, защото явно Бог не се отказва от тях току така. След това апостол Павел поставя основата на своя призив чрез името на нашия Господ Исус Христос. Той ги поставя под името на Спасителя, под върховенството на главата на църквата. Той не казва, умолявам ви, защото преседях при вас година и половина, трудих се между вас толкова много и страдах между вас непоносими страдания. Той не ги мотивира чрез себе си. Не ги мотивира и чрез това, което е направил за Божието дело. Той ги мотивира, той ги моли в името на Господ Исус Христос. Името, което следва да мотивира всеки вярващ християнин, както в Коринт, така и в София. Името, което следва да е в съзнанието ни, когато сме изкушени да създадем разцепления, да се опитваме да манипулираме хората, да не желаем да се покаем и да потърсим помощ. Няма по-висше име от това. Господ Исус Христос дойде на тази земя, живя между нас, умря на кръста и възкръсна, за да може да ни приобщи, да ни обедини с Бога, да можем да станем Негови събратя, да можем да сме едно през цялата вечност. Едва ли друг някой може да ни мотивира така, освен Него? Едва ли? След това Павел ги моли всички да вярват в съгласие, да говорят в съгласие. Явно между тях е имало несъгласие, след като се налага апостола да ги моли за това. Той ги моли да говорят едно и също нещо, да мислят по един и същи начин, да действат единно, да бъдат едно.
Разбира се, ние всички знаем, че има голяма разлика между еднаквост и единност. Нали? Вярващите в коя да е църква никога не могат да бъдат еднакви. Има разлика между нашия характер, темперамент, емоционалност, детство, семейна среда и така нататък. Ние всички преживяваме по различен начин живота. Един може да се пали по-лесно, друг като мен, например, да има по-бавен ум и да му трябва повече време за размисъл. Трети да може да посреща по-спокойно напрежението, ежедневието и прочие. Така че апостол Павел не призовава към еднаквост. Иначе той би говорил не на църква, а на култово събрание, където всички трябва да наподобяват своя гуру във всяко нещо, което мислят или правят. Иначе той би призовавал към легализъм, а той не прави това. Неговия призив обаче е да няма разделение между тях. Да няма нито един, който разделя, нито един, който се е противопоставен, нито един, който страни от другия или другите странят от него. Да няма недоверие. Да няма недоверие, когато се споделят нужди за молитва. Да могат свободно и спокойно да живеят един пред друг, без да се срамуват дали са казали нещо зад гърба на другия. Без да се замислят, това сега трябва ли да го споделя или ще ме разнесат из църквата. Да бъдат единни, да живеят един живот. Да са открити един пред друг и да не се срамуват от своята духовна голота. Затова той казва, а да бъдете съединени. Да няма различие между вас, а да бъдете съединени. Тук картината е на съединяване на нещо, което е било скъсано или счупено. Тази дума се използва за съшиване на скъсана рибарска мрежа, за съединяване на счупена кост. Един много болезнен процес, както знаем. Тя ни дава да разберем за какво става дума в тази църква. Сред хората там има нещо счупено. Има нещо, което носи много болка на тялото. Има нещо скъсано. Нещо, което не позволява на църквата да лови човеци за Господа. Не е ли много вярно това за всяка разделена църква? В нея има много болка, много разочарование, много недоверие, много наранявания. Тя не е в състояние да мисли за хората отвън, защото не може да се справи с хората вътре. Тя е като скъсана дреха. Непотребна и грозна. В голяма нужда от игла и конец. Да бъде съшита и използвана пак. Павел със сълзи на очи вижда именно това в църквата в Коринт. Какво ли би видял, ако дойде тук, на Солунска 49? След това той съветва да няма разделение между вас, а да бъдете съединени в един и същи ум, в едно и също мнение. Павел очаква от Коринската църква да мисли по един и същи начин, да има една цел, да следва едно и също виждане, да мисли по еднакъв начин, да има еднакви приоритети. Заедно да се съгласява кое е по-важно и кое не е толкова важно в доктрина, учение и практика. Като се започне от служителите на църквата, мине се през духовния съвет, настоятелството и се достигне до всеки отделен член. Нейн. Виждате колко голям е спектъра, в който трябва да се работи за единство. Спектъра е цялата църква. Той още знае, че ако няма единство и съгласие, нищо не може да се направи в църквата. Именно за това Библията съветва вярващите да се женят за други вярващи, например. Защото ако един вярващ създаде семейство с невярващ, то те никога няма да имат съгласие. Понеже техните основни житейски и верски ценности са коренно различни. Пророк Амос пита, ще ходят ли двама заедно, ако не се съгласят? Това се отнася както за брака, така и за църквата, която е обрисувана в писанието като едно голямо семейство. Ние може да имаме различен характер, различен темперамент,
различна емоционалност и това всъщност да е доста полезно за църквата. Но ако нямаме един ум, единият ще бъде педала за гъста, а другият педала за спирачката. И нищо няма да постигнем, докато се борим за кормилото. Но когато има единомислие в църквата, когато има една посока, то тогава нашите характерни черти и различия ще останат на заден план. Тогава ще бъдем обединени от целта. А целта е единство и само кръста Христов. Гледайки към кръста, ние ще помним, че Той е в основата на вярата, че Той е обединителят, надхвърляш дребнавите ни стремления, че там на Него цената бе платена за всички нас, че там на Него бяхме обединени в едно тяло за прославата на един Господ. Има ли с какво да сравним кръста? С нашето его? С нашата пристрастност? С пренебрежението си? С отхвърлянето? С какво? Именно за това от стих 17 до края на първа глава апостол Павел ще обърне внимание на вярващите в Коринт на кръста. На кръста, който с нищо не може да се сравни. Всичко това е много хубаво, но аз се питам, възможно ли е да се създаде единство в църквата? Не е ли това една утопия, една химера? Не е ли непосилно за вярващите да създават единството помежду си, ако е така? Защо? Защо ги товари апостол Павел с това тежко време? В своето послание до Ефесяните той е записал: и така аз, затворник за Господа, ви моля да живеете достойно за званието, на което бяхте призовани. Със съвършено смирение и кротост и дълготърпение, като се претърпявате един на друг с любов и се стараете да запазите единството на духа във връзката на мира. Има едно тяло, един дух, както и бяхте призовани към една надежда на вашето звание. Един Господ, една вяра, едно кръщение, един Бог и Отец на всички, който е над всички, чрез всички и във всички. А на всеки от нас се даде благодат според мярката на Христовия дар. Излиза, според думите на апостола, че ние имаме за задача не да създаваме единството, а да го запазим. Да го запазим. Другото не би било възможно. Единството идва от Бога, а ние сме длъжни да го пазим така, както Той ни го е дал. Че жертвата на Господ Исус Христос, Той е отворил врата за нас, обърнал ни е към себе си чрез Святия Дух и ни е поставил в едно тяло, направил ни е едно семейство. Ние не трябва да градим единство. Ние вече сме поставени в Него. Стремежът ни трябва да бъде да не го разрушаваме, а да го поддържаме всекидневно. Живо и истинско. Такова, каквото ни го е дал Бог. Бог Отец, Бог Син, Бог Святи Дух. Както Троицата е едно, такова подобно единство е дадено нам. Не го трябва да съхраняваме. Именно за това имаме нужда да говорим в съгласие. Да няма нещо между нас, да няма разцепление. Да бъдем единни, с един и същи ум и да сме на едно и също мнение. Иначе единството няма да бъде запазено. Иначе църквата ще бъде разединена, а ние подозрителни един към друг. Без реално общение, без истинска братска и сестринска връзка, с различни приоритети, с различни очаквания. Както една искра може да запали плевнята, така много лесно може да се разруши единството. Нашия стремеж следва да е да не мислим все за своето, но да мислим и за това на брата и сестрата до нас. Да не нарушаваме единството в духа, което е свръзката на мира помежду ни. Бог пожертва сина си, за да постигне това единение. Той плати висока цена, за да можем ние да сме от неговото домочадие. Нека да помним тази цена. Нека да помним тази жертва. Нека да помним тази велика любов.
И така до тук ние проследихме молбата на апостола към църквата в Коринт. Сега нека на второ място да видим какъв е всъщност проблема на Коринтската църква. Стихове 11 и 12. Защото някои от домашните на Хлоя ми казаха за вас, братя мои, че между вас имало разпри. Искам да кажа, че всеки от вас казва, аз съм Павлов, аз Аполосов, аз Кифов, а пък аз Христов. Апостол Павел пише това писмо, както казахме в началото на въведението към нашето разглеждане от Ефес. И чак до там, до Ефес, стигат известията за живота и проблемите на вярващите в Коринт. Някои от близките на Хлоя, вероятно сериозен член на църквата, духовна сестра в Господа, може би и някои от нейните евентуални клиенти, текстът не е много ясен, вероятно тя е била заможна жена, която е търгувала, са донесли тези вести на апостол Павел. Виждаме как живота в която и да е било църква не може да бъде скрит. Нали? Както казва нашия Господ, ние сме град поставен на хълм. И всеки вижда нашето поведение, нашата вяра, нашето обхода. Не можем да избягаме от проблемите си, дори и да искаме. Те не могат и да бъдат скрити. Слуховете за проблемите в Коринт сигурно са се разнесли из цяла Мала Азия, за да достигнат и до ушите на апостол Павел. До Павел е достигнала веста, че в църквата имало разпри. И тук не става дума за леки несъгласия, тук не става дума за дискусии от рода на къде трябва да се окачи часовника от ляво или от дясно на амвона, дали пастора трябва да пие вода по време на проповед или нещо такова. Тук става въпрос за сериозни караници, за викове, за разгорещени спорове, за обиди, за скъсване на приятелства, за омраза, за разделения. Толкова са сериозни проблемите там, че Павел трябва да напише 1 Коринтяни 13 глава, която прочетохме. Защото вярващите са били точно противоположното на това, което пише в тази 13 глава. Във 2 Коринтяни 12 глава, 20 стих, Павел пише следното. Защото се боя да не би като дойда да не ви намеря такива, каквито ви желая, и вие да не намерите такъв, какъвто не ме желаете. Да не би да има между вас раздори, завист, гняв, партизанщина, клюкарство, шушукания, големеене, бъркотии. Ето толкова сериозно е било положението в църквата. И как няма да се знае от всички наоколо за нейното състояние? То е меко казано безобразно. Тази църква е професионалист в разделенията, другите са само аматьори в сравнение с нея. Тя знае точно какво означава мръсна църковна политика. Няма подобна на нея в Новия Завет. Затова Павел пише в началото на 12 стих, искам да кажа, с други думи, ще говоря открито, ще назова нещата с истинските им имена, ще сложа картите на масата. И един проблем може да бъде разрешен именно по този начин. С любов, бащински, но с истината. С любов, бащински, но с истината. Само така. Не може по друг начин. Не може с заобикалки, не може с увъртания, само с картите на масата. Всеки от вас казва, продължава в същия дух апостола, забележете, той не изключва нито един от членовете на църква. Всеки един е замесен. Всеки от вас казва. Нито един не стои безучастен и встрани от тази каша. Цялата църква е включена активно в тези разпри. Представете ли си? Искам да кажа, че всеки от вас казва, аз съм Павлов, а аз Аполосов, а аз Кифов, а пък аз Христов. Ето това е, което разделя църквата. Поне в самото начало не се представя този проблем. По-късно той ще бъде развит в по-голяма дълбочина. Проблемът е, че вярващите в Коринт се обединяват около име на конкретен водач.
и претендират за духовност, съразмерна с личността на водача. Битката е кой е по-духовен, кой е по-близо до Бога. Ако аз съм Павлов, то мога да имам това духовно служение в църквата. Ако съм Аполосов или Кифов, Петров с други думи, то другото е по-подходящо за мен. А ако съм Христов, най-духовният съм от всички. Разделението е на четири лагера, които се карат помежду си, държащи здраво на връзката си към своя водач. Нека се пак да се опитаме да разберем по-подробно какво значи аз съм Павлов, Аполосов, Кифов, Христов. Тези, които са Павлови, са онези, които са основали църквата в Коринт. Апостол Павел престоява в този град година и половина и работи усърдно, за да основе църквата там. Всяко начало е трудно. И тези хора са понесли теготата на това да са първите вярващи в този град на разврат. Да бъдат охулвани, да им се присмиват, да не знаят много пъти как да постъпят. Това е създало здрава връзка на общение помежду им и ги е направило като юмрук за всички наоколо. Апостол Павел е имал своите силни и слаби страни. И различни хора са се събирали около него и са му станали сподвижници. Възприели са неговата интерпретация на Библията и са се водили от неговото учение. Тези, които са Аполосови, са хората от второто поколение в църквата. В 1 Коринтяни 3 глава 6 стих се казва: аз посъдих, Аполос напои, Господ даде растежа. Следователно, преди да замине за Ефес, Павел е оставил Аполос да бъде втория пастир на църквата след него. Така тези, които са Аполосови, са се присъединили по времето на неговото служение, като духовен водач в Коринт. Аполос, разбира се, е различен от апостол Павел. В Деяния на апостолите пише за него, че е юдеин, роден в Александрия, човек учен и силен в писанията. Той има друг стил, друг подход към служението и около него са се събирали хора, които са били впечатлени от неговата личност. Той е бил оратор, а не като апостол Павел, който трудно комуникирал и говорил нещата направо. Той е бил учен човек, роден в тогавашната столица на науката Александрия. И без съмнение е довел част от тези хора от второто поколение до Христос с проповядването си. Поне това ни подсказва текста. Тези, които са Кифови или апостол Петрови, са вероятно или от юдейски произход, или са прозелити, които са почитали старозаветния закон. Защото знаем, че апостол Павел е апостол на езичниците, а Петър е на евреите. Ние нямаме никъде писмени сведения за посещение на Петър в Коринт, но можем да заключим, че той ги е посещавал. Павел доста често споменава неговото име в това писмо, като че ли Петър е добре познат на църквата там. А той, като водещия апостол, е бил доста известен и популярен в църквата. Така че тези, които са Кифови, са били увлечени от стила на апостол Петър, който вероятно като пътуваш проповедник ги е впечатлявал много. Хора, които се увличат много бързо от гост проповедниците и ги смятат за много духовни, а забравят ежедневния труд на своите пастири, са били тези от това поколение. Те са като родителите и бабите и дядовците на едно дете. Родителите се занимават с караниците, с трудните отговори, с труда, с чистотата, с храната, с дисциплината. Идват баба и дядо и те винаги носят подаръци, винаги купуват сладолет, понякога чипс. И всичкият труд на родителя се обезсмисля. За съжаление, в църквата има и такива хора. А тези пък, които са Христови, те са супер елита на църквата. На тях нищо не можеш да им кажеш. Те нямат нужда от наставници. Те знаят всичко. Могат да цитират стихове на Исус, могат да претендират, че тълкуват всяка част от писанието, но носовете им са винаги нагоре, но в собствените си очи те са най-духовните. Те са най-близко до Бога. Те нямат нужда да са част от местна църква. Те не искат да са под инструкциите и дисциплината на което и да било църковно общество или на пастир. Те знаят всичко. И те са най-арогантните. Тези ги имаме в изобилие днес. Те посещават църквата,
може да са и нейни членове, но никога не се подчиняват. Така фрагментацията в църквата е на лице. Всеки се е вкопчил в своя водач и не признава никой. И това е само върха на айсберга. Ще трябва да се потрудим още, за да видим нещата в дълбочина. Да можем да разберем същината на проблема на тази църква. Но нека в заключение да споменем три важни неща. На първо място, всеки трябва да бъде член на местна църква. В Библията не съм срещал светия, който да няма своя църква, в която да участва активно. Не само да дойде в неделя да чуе проповедта, но да е разчел правилно своята дарба и да е посветил себе си на група хора и под водачеството на църквата да служи за слава на Бога. На второ място, нека да си намерим духовни наставници. Ние всички се нуждаем от някой, пред когото да сме лично отговорни. Да сме лично свързани в молитва и слово. Да знаем, че ще бъдем подкрепени в добро или лошо. Още от когато съм повярвал, съм усещал нуждата от духовен наставник и винаги съм търсил да имам такъв. Разбира се, не правете като коринтяните, да ги издигате в култ, но си намерете такъв. И на трето място, дръжте погледа си на Христос. Бил съм лъган много от хора, които съм считал за мои духовни наставници. Може би точно поради същата тази причина, с която хората в Коринт се грешават. Защото или съм очаквал много от тях, или съм ги издигал в култ. Ние всички сме грешни. Дори и пастирите и стареите в тази църква. Но Христос е този, който ни е изкупил. Христос е този, който ни е спасил. Христос е този, който е дал живота си за нас. Той никога няма да ни завлече, никога няма да ни посъветва неправилно от своето слово. Никога няма да оттегли духа си от нас. Към Него трябва да гледаме. На Него трябва да подражаваме, Неговото единство да пазим. Амин. Святи Боже, Отец, Син и Дух Свети, Ти, който си един Бог в три лица, помогни ми, Господи, и ние да бъдем единни, пазайки Твоето единство, което Ти си постигнал с кръвта на Твоя възлюбен Син, наш Господ и Спасител Исус Христос. Молим Те да държим погледа си на Тебе, да гледаме Тебе и да знаем, че принадлежим на Тебе. Благодарим за Твоята милост към нас. Помогни ни да имаме единство помежду си. Амин. Аз дам от себе си,
Заседание утре от 19 часа. Вчера отбелязахме 500 години от началото на реформацията в Евангелската съборна църква в град Пловдив. Събитието беше посетено много, от много хора. Нашият хор взе участие също в него. Пастир Игнатов и пастир Благовест Николов също участваха със свои доклади. Тази година е хубаво да помним този юбилей и да го използваме, за да прогласяваме Божието Слово и това, което ни е дала реформацията като същност и като идентичност. Ще завършим нашето богослужение, като пеем песента Едно в Христа, по времето на което ще мине дискуса за нуждите на Божието дело на това място. Тя е под номер 518 в сборника с евангелски песни. Na duka ti mo
Сега нека благодатта на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и присъствието на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде и да пребъде с всички нас, с домовете ни, с църквата на това място и с Христовата църква по целия свят, сега и през цялата вечност. Амин.